Дедо и баба тръгнали на екскурзия по местата, дет ходили на младини, така да си припомнат. И спират едно село да обядват една кръчмица. Седнали, хапнали и дедото рекал на бабата: помниш ли като бехме млади там за Тония кантон, как свършихме хубава работа? А бабата закачливо рекла: пък ако искаш да идеме пак да пробваме, дали ще стане. И дедото това е чекал. Станали, тръгнали натам, обаче на една съседна маса един ги чул, си рекал: това ще е интересно, че да хубаво да видя какво ще стане. И отива, скрива се там. Бабето се лови за една ограда, запретнала в устата, стареца пристига отзад и като се почнава един секс, нещо невъобразимо. Чупки в кръста, преметане, стойки на един крак, на така, на иначе, половин час. И накрая стареца се разкачил, паднал на земята, на умирачка работа. Той е отишъл при дедото и казал: дедо, чакай, бе, какво да прави ти, бе? Ти изкри шапката, откъде на тия години, тия възможности? А дедото едва събрал душа да проговори и казал: дете, как толкова по оградата, бе? Това е незаконно, бе.